Преди няколко дни управляващото мнозинство прие на първо четене бюджета за следващата година. С актуализацията на бюджета за тази година правителството призна, че милиардните заеми не дават икономическо и социално развитие. Призна несъстоятелност на водената политика. Проектът за бюджет бе преценен от синдикати, и от полицаи служители на реда, и от културни дейци и научни среди, и не на последно място от работещите бедни в България, от хората на физическия интелектуален труд, като бюджет антисоциален, бюджет без посок. Този бюджет само задълбочава проблемите на България, а те са много и стават още повече. Предната седмица говорих за бедността, чието причини и последици не намират решение в бюджет, защото явно не са от значение за управляващите днес. Днес ще говоря за един свързан с това проблем, който е също толкова съществен и важен – опасността от преждевременно отпадане на децата от образование, за растящата неграмотност и социално изключване. Тази година, на 15 септември, над 13 000 деца не посрещнаха първия си учебен ден в България, защото са заминали за чужбина. Още няколко десетки хиляди ученици няма да продължат началното и средното си образование по същите причини, защото от нас няма перспектива и ще потърсят своя реален шанс извън България. Днес 20% от децата в предучилищна и училищна възраст изобщо не ходят на училище. Това не са онези 20%, които отпадат от първи до осми клас. Те са плюс. Към момента дела на преждевременно напусналите образователната система деца и младежи у нас е близо 13%. Статистически. Иначе е много повече. И докато средно за Европейския съюз има устойчива тенденция за намаляване на този показател, България след 2011 година се отчита постоянно влошаване. Още повече, че редица страни са сходно на нашето социално-икономическо развитие, като Чехия, Словакия, Полша, Хърватия, устойчиво поддържат нива на отпадане от порядъка на около 5%. При нас е 13%, скъпи евроатлантици. Намаляването на отпадащите от училище е един от основните индикатори по стратегията Европа 2020. Би трябвало до 2020 година да се понижи до 10%, общо за целия Европейски съюз. България, тенденцията е обратна. Нашата национална цел е в тази категория да попаднат 11% във възрастовата група, забележете, от 18 до 24 години. Защото още от сега правителството признава неспособността си и липсата на воля за постигане на общоевропейски стандарти. Ясна е политиката на правителството, след като бюджета съдържа ясно изразена тенденция за устойчиво намаляване на средствата за образование с по 0,1% годишно, и едновременно с това се прие закон, с който парите се преразпределиха и към частните училища, които формират търговска печалба. И ако за някой сравнението на тези цифри изглежда дребнаво, искам да кажа, че дори България да достигне нивата от стратегия 2020, което силно се съмнявам при това управление, това означава, че за да осигурят комфорт на себе си и хората около себе си, управляващите ще жертват шансовете на още 6-7 хиляди български деца. Или ще се намалява годишно бюджета за образование с около 8,5 милиона годишно. По дял от брутния продукт, отделен за образование, ние сме на едно от последните места в Европа. Но никой там не търси евроатлантическите критерии, както при ремонтите на аеропланите. Това прави невъзможно образователните институции да инвестират в материална база, спомагателни услуги и персонал, необходим за активна работа с децата и техните родители. Уважаеми госпожи и господа, проблема с отпадането от образование е на първо място социален и показва нежелание, неспособност на правителство и управляващо мнозинство, невъзможност на държавата да осигури участието на децата в учебния процес поне до навършване на задължителната по Конституция възраст. Ранното отпадане от образование и обучение сред основните предпоставки
за последващата безработица и социално изключване. Защото проучванията са ясни. Децата от етническите групи, децата на безработните, децата от бедните семейства ще бъдат и социално изключени. А нашата държава и нашето правителство не се интересува от този въпрос, както се интересува от магистралите и китайските посещения. Поне със същото темпо би трябвало да се интересуват и от това. Държавата би трябвало да съсредоточи усилията си към много по-съществено намаляване на дела на преждевременно напусналите, защото това в перспектива ще ограничи бедността, предавана през поколения от една страна, а от друга страна да се осигури подходяща квалификация на тези млади хора, отговаряща на модерния пазар на труда. Това не се вижда в бюджета на правителството, не се заявява и от правителството като посока и намерение за справяне с този тежък национален проблем. Данните от статистиката сочат, че най-застрашени от отпадане в начален и програмен етап от общото образование са децата от етническите малцинства, от бедните семейства без постоянна работа и доходи. Това е важно за разкъсваното от неравенства наше общество. Това фактически е въпрос на национална сигурност, особено когато религиозната радикализация се превръща в идеология на модерния тероризъм. Ето защо буди и недоумение и не можем от БСП Лява България да приемем, че проекта за бюджет стимулира влошаващата се тенденция за отпадане на ученици в средното образование. Този бюджет показва, че управляващото правителство, мнозинство не разбират, че социалната поляризация и неконтролираната бедност в крайна сметка ще доведе до унищожаване на тъканта на обществото и до изчезване на държавността, така както виждаме това да се случва всеки ден в не чак толкова далечни от нас географско отношение държави. Въпросът най-сетне влияе и на балансираното икономическо и демографско развитие на държавата. Защото разликата между северо-западния и юго-западния район е убийствена. И това е поредното доказателство, че липсата на възможности за трудова реализация и масовата бедност водят до трайно изключване на цели общности, на цели райони от участието в развитието на страната. Това доказва, че липсата на политика в бюджет 2016 по въпроса за ранното напускане на образователната система ще обрече на провал и всеки опит за преодоляване на бедността и регионалните различия. Бедните региони ще обедняват, богатите няколко града ще кумулират все повече ресурси, но ще стават все по-скъпи и все по-трудни за живеене. Имат ли интерес от това хората? Ние от БСП Лява България казваме твърдо не. Уважаеми госпожи и господа народни представители, продължават ежедневно, ежечасно, ежеминутно да ни информират натрапчиво, че това бил възможния бюджет, без каквито и да е алтернативи. Дори той да бъде прият в този си антисоциален вид, хората имат правото да знаят, че алтернатива има. Алтернатива имаше през цялата изминала година, но правителство и управление бяха глухи и неми за нея. Когато преди месец ние казахме алтернатива има и предложихме законопроекта си за народната просвета, вие от управляващото мнозинство ни казахте, алтернатива може и да има, тя може и да е в интерес на хората, но тя не е изгодна за нас. Близките до нас кръгове, неправителствените организации и частните училища. И не го приехте. Взехте пари от държавни и общински училища и ги дадахте на търговските дружества. И така поставих пред тежки изпитания бъдещето на българската нация, на българската икономика, на цялата държава. Трябва да спрете да гледате на образованието като на обособен и апетитен публичен ресурс, който ежегодно се разпределя. Образованието е преди всичко средство за съхранение, развитие и възпроизвеждане на българския народ. Защото днешният бюджет далеч не е безалтернативен. На намаляването на средствата за образование, което предлагате, нашата алтернатива е ясна. Осигуряване на достатъчно средства за образователната система в размер на поне 4% от брутния вътрешен продукт, които да отиват държавните, общинските училища към университетите, като при разпределението им се отчита конституционният текст
гарантиращ образованието на всички български граждани. Приключвам, госпожо председател. Защото този проблем е проблем не само на БСП Лява България. Той е проблем преди всичко на бъдещето на България. И този, който не го вижда, е част, съучастник от унищожаването на това бъдеще. Това прави днешното управление на България. Благодаря ви.